опасността всъщност да загубим безсмъртната си душа. Точно, абсолютно вярно. Но няма как и това да не се отрази в този ни живот. Защото когато човек се грешава, живота минава по един начин. Ако човек действа правилно, то по друг. Самите ние се определяме нашия живот, нашата съдба, не както да речем учат повечето, че има предопределение, че каквото ти е написано, това ще стане. Не, това не е. Нека да кажем на християните, че самите ние си правим съдбата. Въз основа на това как Няма предопределение. Няма А предопределение. не са ли това някакви български традиции, които трябва да се пазят, поне като театър, поне като обичай? Има български традиции, които трябва да се пазят. Мартеницата, примерно. Това са... Носите ли мартеници, драги отци? Не. Защо? Имаме кръстове. Да, стига. Те са ни за здраве, те са ни за всичко. Вие- Защото Светия кръст има... Вие отричате и мартениците като физическа Не сме концепция. казали, че отричаме. Да, и децата на Вериден трябва да отричате, защото те Това е са... друго. Това е има символика. Там символиката е Ясно ясна. ли каква е? Еми, обяснете. Ето сега, тъкмо на празника, да се обясни символиката на яйцето. Самия гроб, в който е бил положен Господ Исус Христос, той е бил изсечен в скала. Самата му форма е такава овална форма, като яйце. И когато дори християните казват, нали, Христос воскресе, воистину воскресе, това символизира отварянето на гроба при възкресението. Тоест разчупването на яйцата и изчупването на яйцето. изчупването. Това не го знах. Да. А пък защо се оцветяват? Това е една стара традиция. Слушката, когато Света Мария Магдалина отива да благовести на римския император за Тиберий, да, за възкресението Христово, и той е било на закуска. На закуска римляните дали яйца. Сварени яйца, поставени в поднос. И когато тя говори и благовести за Господа Исуса Христа, той му казва: добре, как ще ми кажеш, какво ще направиш, за да повярвам, и какво нещо там, чудо искал, най-вероятно. И тогава яйцата, които са били в подноса, стават червени. И заради тази случка, заради това чудо, което е направила Света Мария Магдалина при срещата с императора, ние като традиция на Велики четвъртък на боядисваме яйцата, които ги на възкресение Христово, ние казваме Христос възкресе при... Значи има си обяснение християнско, това, което Има символика, много прилича дълго. леко на езическо. Докато с мартениците ние не можем да намерим при толкова, аз много изследвах този проблем, не мога да намеря корена на тази символика. Да, български е определен. Затова, но корена не мога да разбера нито неговата основа, нито религиозност. Докато за кукерите сме категорични, примерно. Сега пък кукерите ви пречат. Защо кукерите ви пречат? Всичко ни пречи, което не е православно. Да махнем кукерите. Ами защото категорично напоследък Откъде идват? От обичаите. От обичаите. да, може да останат в книгите. И Да, могат да прескачането останат. на огъня също казах. Категорично да. Обичаите на българските православни християни, останалите да го правят както си искат. Ние не сме против това. Ако някой реши, за мен кукерството е по-важно от вярата ми в Бога, добре е да скача, да играе. Това е театър. Що? Вие не сте против театъра? Не. Влиза у вас човек, който се намества и променя изцяло реда. Вие започва тормози жената и децата ви. Със своите си версии. Кого определяте така? Каква е тази метафора? Метафората ли? Православният български народ с православната си вяра. Това е И влиза къщата. чуждо учение. Да, в нашата църква, с нашите хора. И влиза чуждо учение и започва да Ерес ли е това? тормози. Наричате ли го ерес? Да, категорично. Окултизъм. Ерес, да. Ерес. Еретическо учение, пак казвам, Ванга, тя самата не е правила такова учение. Проблема ви не е точно Ванга. Проблема е армията, феномени и магиосници, които се появиха след нея. Те смятат за своя майка и за крилница. И всеки иска да бъде като Ванга. Аз, наследниците на Ванга, знаете ли колко наследници на Ванга съм преброил по вестниците само? Колкото са и кръщелниците, около 5000 са някъде в Русия и България. А за Вера Кочовска нищо не казахте, прескачате. Да почитаме нищо не казвам. При нея нещата са същите като при Ванга. Това е вашата война, момчета. Дефинирайте. Нашата война не е против плът и кръв, а против поднебесните духове на злобата. Потните? Поднебесните духове Против на злобата. демоните. Това е нашата. Поднебесните Това духове. е цитата от Святия апостол Павел. Не се борим Поднебесните духове на злобата. поднебесните духове на злобата. Това е нашата война. Всъщност срещу демоните. Да. Защото те създават тези... Не се борим срещу Петър, Иван, Ванга или Вера Кочовска, ние се борим срещу демоните. Но ние като свещеници осъзнаваме, че сме на едно от първите линии. Съвсем нормално е върху нас да има много удари. Но в крайна сметка сме си избрали този кръст и ще го носим с Божията Не помощ. искаме да обиждаме Бога, не искаме да обеславяме Неговото славно Христово възкресение. Искаме с така дигнати чела да кажем Христос възкресе. Искаме да бъдем прилични православни християни. Искаме да не се срамуваме от това, че сме свещеници. Това, което го правим точно заради това, че обичаме нашия Господ, искаме да бъдем всички заедно там. Отец Силвестър, кога се срамувате да бъдете православни свещеници? Когато не си върша работата.
когато се занимавам с други неща, които не са свойствени за моето служение. Когато не си върша и задълженията към християните, тогава се срамувам. А този срам е постоянно в мен. Аз затова тези неща, които ги правя, казват, добре, защо не излезе някой друг? Защо от софийските свещеници не излезат? Да излезат, бе. Нищо против нямам това. Аз просто повярвах и затова говорих, като каза Свещеното писание. Искате ли да бъдете светци? Ние всички сме свети в църквата Христова. Малко изместих темата, но искам да обърна внимание, че в църквата, тържествуващата и воинстващата църква на нашия Господ Исус Христос, православната църква, всички са свети, осветени от Господа, главата на църквата и от благодатта му, която е в храма в църквата. Искате ли да станете светци? Всеки християн иска да се освети. Целта на християнския живот е Царство Божие, а за да бъдеш в Царство Божие, трябва да си свят. Няма как да стане иначе. Искаме. Искате? Но това да не е вашата суета. Не, любовта ми към Бога. Ти искаш ли да бъдеш син на своя баща? Аз съм син на моя баща. Ето, ние сме синове на нашия баща. И ако той отиде някъде, ти ще го последваш. Да. Ние също. Двама воинстващи православни отци, това само по себе си е чудо. В църквата ни, в която всяка журналистическа молба се разглежда повече от 6 месеца, в която е по-добре нещата да потънат, отколкото се случат, двама брати се надигат. И то не срещу нещо, което ще им донесе признание и полза. Не, те надигат глас срещу най-силните ни митове, срещу Ванга, която те упорито наричат Вангелия Гущерова, срещу Вера Кочовска, срещу гледането на кафе, на боб, на ръка, срещу леенето на куршуми на восък, срещу хороскопите, феномените, аурите, децата индиго и дори срещу кукирите и мартениците. Да скочиш срещу тия феномени, които от всякъде ни изкушават и са основната част от живота ни, това само по себе си е феноменално. Да живееш така, както учиш, това е още повече феноменално. Техните деца не носят мартеници, а жените им не носят бижута, само кръстчета носят. Това са отците Евгений и Силвестър, с които си говорим за бесовете и демоните тия дни, за изкушенията на тъмните сили. Връщаме се на въпроса, защо хората се втурнаха към феномените и магиите? Защо? Защото не знаят. Защото не знаят. Да. Кой трябваше да ги научи? Ние. Пак към вас стигам. Може би училището. Също. Концепцията е изготвена за въвеждане на вероучение още преди 5 години. Негово високо преосвещенство, варненски митрополит. Кой политик ви пречи да влезе вероучението според вас? Ами всеки един ни пречи. Всяко на правителство. Значи, особено в министрите на просветата в България. Аз не напразно предложих... Как ми беше името? Вълчев. Да. Даниел Вълчев за отлъчване. Що? Не се ли е чул? Не се е чул, не съм разбрал. Защо не съм разбрал, значи малко хора са разбрали. Малко хора са го разбрали. Да, предложих го за отлъчване, понеже той водеше антицърковна политика. И то арогантна, откровена антицърковна политика. С кое си действие? Какво направи? Ами с много действията си. Той прояви последния път на един от националните празници грубо неуважение към патриарха. И оттам това беше за мен причина аз да го предложа за отлъчване. Но това са министрите на образованието и даже си мисля, понеже един депутат ми подсказа една такава идея. Не са виновни министрите на образованието, а хората, които работят в Министерството на образованието. Но те са едни и същи. Кадрите, чиновниците. Там са хора, които явно, тотално и абсолютно постоянно враждуват против църквата и не желаят нашите деца да бъдат възпитавани в православната вяра. И всъщност този вакуум съвсем нормално е да бъде запълнен от псевдодуховност, което е феномените. Как да ги спрем? Как ще ги спрем да отидат да си гледат на ръка? Отче, моля те гледам на ръка? Първо като чуят, че това не е правилно, така ще се спрат. Но те не вярват в Ада, те не вярват в Господа, те вярват в... за такива искат да спечелят от тотото. Който има уши да чуе, ще чуе. Който няма, няма да чуе. Ние сме към тези, които имат вяра, защото наистина много рядко може да се срещне някой безумен човек, който да няма вяра в Бога. Защо постоянно говорим за тези, които нямат нищо общо с църквата? А ние постоянно говорим за тези, които са в църквата. Защото, както е казал Христос, отлъченото ягне е по-важно от цялото стадо, нали си? Заблудената овца. Заблудената. Ние се стремим към нея. Нали точно? Ето, нашия призив е към заблудената овца.
Към православните християни, които се колебаят и които се люшкат. Те са част от стадото. Не сме, нашия призив не е към тези, които са отхвърлили Бога, отхвърлили църквата, като един в едно предаване беше казал няма Бог и ми се извинява после. Не е извинен, защото има Бог. И ще съди и него, и мен. Вие двамата не се ли страхувате да не ви се направи магия на вас? Някой да ви направи магия, защото сте против магията. Това не се притесняваме. Най-малкото за това, че нали, като свещеници имаме благодата на свещенството и тази благодат нас ни пази, затова не се притесняваме от това. Ние сме достатъчно застанали на предна линия в тази битка между демоните, нали, между нас хората, за това, че това никак не притеснява. Нека да видят кой е по-велик, нашия Бог или техния демон. Какво си причиняват тези, които правят магията? Които връзват косми, кокълчета от пиле, маниста, разни други заклинания, такива. Какво си причиняват? И къде бъркат те? В какво бъркат? В смисъл бъркат? Това, което правят е много страшно от духовна гледна точка, но съм сигурен, че и те в живота си това го усещат. Усещат този контакт с демоните, защото няма как демона да им причини нещо лошо. В смисъл, първо той добива голяма власт над тях, на техните мисли, на техните действия, на тяхното тяло. Те, нали, чувал съм примерно, че хора, които баят, речем, почват да се прозяват, не могат да се затворят устата от прозяване. Примерно има такива неща, които не стават господари на самите себе си. Значи губят свободата си. Това се получава. Изпадат в прелест. Те всъщност от самото изпадат в прелест. Такова духовно състояние на прелъстване. Да. Прелест е църковно-славянска дума, значи измама. Излъгване. Прелъст. Финна лъжа. Изкусна лъжа. Има ли риск за тези, които викат демоните и викат магията, демоните наистина да влязат през тази врата? Аз имам един принцип. Не отваряй някои врати, защото наистина ще влезе някой през тях. Това е някакъв такъв мой... Да кажем, че това е изключително опасно. Кое? Викането на духове или да се занимава човек с тях. Защо да е опасно? Защото са демони. Обсебването... Какво ще направят демоните? Може да ти помогнат. Нали, идеята е, викаме ги, за да ни помогнат, да ни кажат нещо, да ни излекуват. Ние мислихме по въпроса как така става, че един човек отива при врачки и при баячки и защо отива. Да. И кой би отишъл и сме категорични, аз и брат ми, отец Йоан също, като говорихме по този въпрос. Там не би отишъл православен християнин, който редовно се изповядва, после и се причастява и се моли сутрин и вечер. А кой би отишъл? Човек, който се е отделил от църквата. Той е започнал да търси други истини, да търси друга опора, друга надежда. А един християнин, царството му е значи, богатството му е на небесата. Там му е богатството. Той гледа да не загуби вечния си живот. Останалото е изпитание. А този, който не гледа там, гледа в земята и търси богатство на земята. Едно от богатствата на земята е здравето. И най-вече там удря демона, поразява здравето и ти тръгваш да го защитаваш. И отиваш при тях. Тоест, човека има една подготовка. И ако искаш да скажа за тази там, за Рилския манастир. В Рилския манастир има един много хубав стенопис, в който се показва какво става, когато човек отива при един такъв човек, който там дрее куршум или да врачува и така нататък. Дават как една жена седнала на волска каруца. Нека да го видят направо. Може да го видят лично, но обясня за какво става въпрос. Една жена е седнала на волска каруца, воловете, два демони водят воловете към тая жена. Оттам, отивайки при нея, дават следната ситуация като стенопис, за това, че жената е коленичала, врачката, магиосницата, подава една купа с нечистота да пие от нея, а отзад един демон уринира в тая купичка. Това е стенопис. Това е стенопис. Да избегнеш точно това. Така е нарисувано, ма нека да го видят хората. Да, но някой може да не го видят, а да знаят с какво си имат работа. И вие как ще проповядвате, като имате срамни думи, пък и вие? Ами не, това са неща, които... Има неща, които добре е да се говори, но без да се казва. Аз понеже съм по-директен и казвам нещата, така... Трябва да действате директно, защото той е пълен абсурд. Разбира се, че тази метафора, този стенопис е... Метафората е ясна, да. Значи много е ясно какво получават тези хора. Когато отидете да вилеят куршум и когато тая вода ви дадат да се миете или да пиете, имайте предвид какво е това нещо. Какво е? Демон, това е нечистота. Демонска нечистота, това е мърсотия. Да. Както те се хулят, значи демоните се поругават над хората.
Голямо желание за тях е да бъдат осквернени и запратени в дъното нада, където ще бъдат и те. И затова целта им е точно такава. А когато човек се отдели от Бога и започне да търси своят си живот, своите си пари, ти виждате ли за какво отиват хората, примерно при Ванга? За здраве. Болен съм, изгубило ми се телето, избягал